Поздрави за най-добрите кумове. Специално нещо хубаво кюстендилско. Идемо, майстори, за юбилярката, за красе и за най-доброто видеостудио. За студио Емил Борисов. Пари за неговата банкова сметка. И от Емил Борисов за своите братя, за фамилия Борисови. Още пари за Емил Борисов, за неговия брат Сашо Борисов. Още пари от Найде машината. За Ел Патрона, за Сашо, за Иво, за юбилярката за Злати и от Злати за Емил Борисов. За всички братя, приятели, за юбилярката за Миглена, за Сашо Борисов, Испанеца, айде Кюстендилско! И за най-добрите кумове от Сашо. За всички футболисти от Иво. Идемо! Така добре ли е? Ти кажи ми сега, така добре ли е? От Миглена, поздрав за най-красивата кумичка, за Рени юбилярката. Така добре ли е? Ти кажи ми сега, така добре ли е? Ти кажи ми сега, така добре ли е? Ти кажи ми сега, така добре ли е? Добре, Кемо, добре! От юбилярката поздрави за най-добрите комши! За Миглена, за Сашо, за Иво, за Румяна и за всички комши около юбилярката, за всички гости. Сай фамилияке, сай гостовенге! Браво, браво!